В момента извънредно заседание на Народното събрание депутатите изслушват ръководителите на службите за сигурност. Поводът – изнесените данни от народния представител Радостин Василев, че ръководителите на българските служби за сигурност са съгласувани с посолствата на чужди държави. Записът стана повод и за остра атака от страна на президента към коалицията «Продължаваме промяната – Демократична България». От парламента включваме сега Марияна Турманова. Добър ден! Добър ден. Искането за изслушване е от страна на партия Възраждане. Причината са изнесените записи от Националния съвет на Продължаваме промяната Демократична България, на които се чува как съпредседателят Асен Василев заявява, че шефовете на службите ще бъдат сменени с, цитирам, наши хора, които са одобрени от посолствата. Вчера и президентът Румен Радев реагира остро на чутото, като безпрецедентно привръчването на втория мандат заяви, че то е опорочен и призова да не бъде оползотворяван. Днес от Продължаваме промяната му отговориха, като видяха в действията му упражняване на еднолична власт и опит за саботаж на преговорите за съставяне на редовно правителство. Крадеца вика дръжте крадеца. Тоест, назначенията на службите, назначенията по държавната администрация в последните две години се случват еднолично от господин Радев през неговото служебно правителство. Изнасилване на Конституцията във формата, в който тя предвижда да има един баланс на силите. Когато се назначават шефове на служби за сигурност, например, това трябва да стане по предложение на правителството с одобрение на президента. В момент, в ситуация на служебно правителство, всъщност тези две функции са узурпирани от едно и също лице и няма баланс, няма контрол, който във всички демократични общества трябва да има между отделните институции. Днес трябва да стане ясно, ще бъдат ли размразени преговорите за съставяне на редовно правителство между първите две политически сили. От Продължаваме промяната отново протегнаха ръка към ГЕРБ, но сега на ход са от партията на Бойко Борисов. Буквално след минути очакваме изявление на Мария Габриел по темата. Да, изявлението ще го излъчим на живо. Благодаря ти, Марияна Турманова, с новините от парламента.